и за друг вид нежна гимнастика, която бори стреса и лекува тялото. Древното учение, което идва от Китай, Тайчи Чуан, събира все повече почитатели и у нас. Упражненията развиват координацията и баланса на тялото чрез нежни и хармонични движения, които наподобяват тези на животните. Ако видите хора в парка или планината да изпълняват плавни движения в синхрон, не се очудвайте. Това е тайчи, бойно изкуство, което се оказва, че е много повече от поредното учение за самоотбрана или просто вид гимнастика. Според неговите най-запалени последователи, тайчи е мощен антистрес фактор, води до вътрешен покой, така необходим в лудото ежедневие и помага за лекуването на много заболявания. Винаги казвам, че това е невероятно бойно изкуство, което и е може би единственото такова, което така добре може да се практикува като бойно изкуство и като система за здраве. Система за здраве, която е свързана с движенията и с нашата жизнена енергия Чи или Ци, която тече по меридианите, по които са разположени точките за акупунктура и съответно оказва своето въздействие върху различните заболявания, ако има такива в тялото. Преди няколко дни имаше случай, в който идва начинаеща ученичка и след 2 занимания тези проблеми, които съществуваха с кръста, очумяха. Самите движения спомагат за това нещо. Балетът в бойните изкуства има благотворно влияние върху регулирането на телесното тегло, опорно-двигателният апарат, обмената на вещества и дори кръвното налягане. И въпреки че спокойният ритъм на сериите изглежда подходящ за по-възрастни хора, тайчи е все по-популярен спорт сред младите, особено жените. Що па да не пробвам, нали? Интересно е. Ще понауча нещо ново, пък тук виж нещо, хареса ми и ще се занимавам с него. Косара Петрова разбира съвсем случайно за бойното изкуство и без колебание приема идеята да замени часовете пред компютъра и цигарения дим в заведенията с спорт. И моите връстници се занимават с седене по кафетата повече, но някога успявам да навия някоя моя приятелка да дойде с мене, нещо да се занимаваме навън с природата и да видим и ние нещо по-различно, отколкото това, което сме свикнали, всички дискотеки и така нататък. Оптималният вариант е по 20 минути на ден, по възможност сутрин след сън на открито, с удобни и широки дрехи и на бос крак. Ако живеете в голям град обаче и паркът е алтернатива, поне докато времето все още позволява. Накрая още малко, но много полезна информация. Джакпотът в играта 6 от 49 оцеля. Така в четвъртък може да играете за 3 милиона и 900 хиляди лева. Това е натрупаната печалба. Сега още спорт. Световно известният тенисист Борис Бекер пристигна за първи път в България. Той ще се изправи в приятелска среща срещу премиера Бойко Борисов. Кои са другите му съперници? Сега ще ни каже Илияна Шминов. Здрасти. Здрасти, Габи. Значи, други съперници горе-долу няма, защото матчът е съвсем формален, така демонстративен. Дори Бойко Борисов обеща да падне. Този матч се играе. Да, започнал е. Не знам, може би е завършил в момента. Нашия екип продължава да е там. Картина от този матч нашите зрители могат да видят утре. Аз искам да те върна към предпоследния репортаж, към другия вид гимнастика, така като по-млада и като несемейна. На тебе тази цифра. Това беше за семейния. Не правим впечатление 4 пъти секс за несемейни. Това ми се струва мъничко. Ти какво ще така ли? Ти по повече ли правиш? Аз съм семейен и стар. Не става сега въпроса и към тебе. В класацията. Не искаш да издадеш, иначе ще стане дума за поредната победа на ЦСКА в първенството, което вече питат ме в слушалката, нещо, което няма да отговоря, защото съм срамежлив и скромен. ЦСКА би Сливен с 3-1. Как стана това? Баскетбол, невероятна победа на щатите на световното първенство в Турция и още много новини в спортната емисия. Няма да кажеш, значи. Не, няма да кажеш. Добре. Така се разделяме дали от утре ще вали, информира Гергана Малкоданска след секунди. Независимо от нейната мрачна прогноза, нашия екип ви желая добро настроение.